Продължаваме да следим случая. Благодарим на Антон Чавдаров. Сега към един протест, организиран от родители на деца от столичната румънска гимназия. Става дума за преместване на учениците в друга сграда. До 20 март 2025 има подписан договор училището да заема първи етаж на друго училище в София, 29-то Кузман Шепкарев, което се намира в центъра на града. Обмисляло се обаче преместването на децата в друга сграда в района на Илиянци. Родителите се притесняват, че няма как децата им да стигат до там, че ще трябва да пътуват двойно повече. Габриела Георгиева включваме сега с още от тревогите и въпросите на родителите. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Държавната профилирана гимназия с изучаване на интензивен румънски език ползва в момента общинска собственост съвместно с 29-то училище тук в София, при което всъщност се намираме в момента, като договорът е за срок от 10 години, подписан е 2015 и предстои той да бъде прекратен пролета на 2025 година, а родителите са обезпокоени какво ще се случва след това с техните деца, като сега ще разберем повече и лично от тях. Добро утро, казвам и на вас. Какви са вашите притеснения? Нашите притеснения са, че децата ни няма да има къде да учат. В петък преди обяд аз лично разбрах, че до края на март месец децата ни могат да учат в тази сграда, след което никой не казва къде официално може да продължи учебния процес. Няма официална информация за кои райони, къде, какво ще се случва, никой не ви е предупредил. Официална информация няма, неофициално. Се говори, че ще ни местят в техникума, бившия техникум по полимерни технологии, в която сграда в момента са учениците на техникума по туризъм, която сграда изглежда плачевно. На какво се надявате вие? Ние се надяваме да се намери адекватно решение на проблема, защото става дума за румънската гимназия, единственото училище в цяла България, в което се общинско или държавно, в което се изучава румънски език. И тази гимназия, освен за нашите деца, доказателство за това, че е ценна за нашите деца, е факта, че ние сме тук, е ценна и за МОН, което е принципал на гимназията, но и за столична община, защото благодарение на нея столична община е единствената община в България, която дава възможност за такова образование. В този смисъл смятам, че трябва да се намери наистина адекватно решение. Децата ни да учат в нормална учебна среда. Тази сграда, която спомена жената преди мен, не е обитавана от 2005 година. Ние и тук се помещаваме само в няколко стаи. Не можем да ползваме салона. И изведнъж пък абсолютната несигурност какво ще се случи с децата ни от средата на втория срок, още повече ни притесни. За това призоваваме всички отговорни институции наистина сериозно да потърсят реални варианти. Сега с нас е и Соня Стоянова, бивш директор на румънската гимназия. Вие всъщност сте до този септември директор. Да. Какви мерки предприехте, имайки се предвид, че знаете, че март 2025 изтича договора? Здравейте! Въпросът за сградата на училището, докато го развивахме с моя екип, винаги е стоял на нашето внимание. Била съм в постоянна кореспонденция с Министерството на образованието и науката, което е наш принципал, и винаги съм уведомявала колегите за тази кореспонденция. За това какво съм писала, отговорите, които съм получавала. При нас сега са и представители на столична община. Добро утро, казвам и на вас. Какво ще направите по въпроса? От МОН ни съобщиха, че реално вече румънската гимназия има прекалено много деца, няма място в сградата на 29-то училище. Има ли решение какво предстои тази година? Ли ще се преместят по средата на учебния процес? Ли ще се случи? От МОН са ни изпратили писмо, с което искат 6 допълнителни класни стаи за румънската гимназия. Защото училището се развива. Междувременно обаче 29-то училище също увеличило своя план прием. От тази гледна точка видно е, че двете училища не могат да продължат да съществуват заедно в една сграда. За да не се създава излишен стрес на децата, родителите и учителите, ние ще предложим ново решение на Общинския съвет, с което да удължат предходното и до края на учебните занятия на втория срок децата да останат в тази сграда. А след това? Междувременно ще търсим решение с Министерството на
образованието, което е принципал на румънската гимназия, защото тя е държавно училище. И ако Министерство на образованието не разполагат с подходяща сграда и не могат да осигурят такава, ние сме на среща да търсим решение. Напълно ли изключваме възможността да останат в сградата на 29-то училище? Абсолютно изключваме тази възможност, защото и двете училища искат да се разширяват. Освен това, имат одобрени проекти за изграждане на STEM центрове, което няма как да се случи, а сградата не позволява да бъдат разделени на два корпуса. Благодаря ви. Ние ще проследим какво ще се случи от тук нататък. Надяваме се да бъде намерено решение, което да удовлетвори всички страни. Благодарим ти. Благодарим ти.